Що ми пращаш пак отива и да се къпша? The grid. Cammy on can. Hey, I was waiting for you. А, чакай, що те чувам от телевизора, бе? Ало, чуваш ли ма? А? Без слушалките. Ти и защо се случва сам? И че разбирам път да гледам тук, ама защо подявали ти? Всъщност, Дискорда е на телевизора. Всички други звуци ги чувам. Същата работа. Чай да. Я говорю сам. Ало. Где у тебя дела? Говорю, остана сега нищо. Тръгва. Да, чувам този дискорда вече. Ева. Цялата конфигурация, иначе за стрим. Покажи стрима си как си е тъпаш. Това е той. Значи сетъпа е смотан. Ето и само ти трябва. А, с OBS Studio те? Да. Ай, дисплей капчър и нещо да те? Дисплей капчър. Другите работи са експерименти. Добре, хубаво. Аз мислех, че YouTube си имат, а кой имат си... Някаква с тях на просто тя да се снима. Той даже и в Twitch, мисля, че мога.
Давайте особи я студио, если кто-то вас не видит. А, я скам кинзал фут. Пули 2-3 пати ударит. Уно. А что, мы сестра Пакси одна углянули? Что? Че это за чёрт? Не, сочти. Да. Что-то чём, как цыкачком это управляешь? Да, так да. Эй, бай-бай, Силвер. Ти не си ли играл неска? Играха ма кежуал. Ой, видиш в видеото от предния стрим, който беше 30 минути. Как на кежуал бих няколко и един кодим 3-400 направо ми разката фамилията. 3-400. Като единствената разлика е просто, че ми блокираш всичко и ма контролираш и нямах идея какво да направя. И пак бишки на моя сторона. Естествено. Не, аз че. По-добре не отговорим. Си пусна да бия Далцин, че ми пътя. Отпусни се това Зангир, че. From the start. With the bullshit chant. Ще боли? Добре, бях му блокнал ония крак, нищо не съм нацикал. Ако стана тука е? То с ли лефти? Останавиш, то спря мач. Но то с лефти. Кой покажеш си винрейчерто? Не, нищо не съм показал. Сложи ли другия скината? Освоял си го? Не, сега ще го сложа. Той е бат... Той с батал офи, той е те ли? Ай, смятай, бай. А, тука мога да го видиш ли? Да. Как? С ад? Е, не бе, долу дясно пиши хикса, дисплей 3D модел. Тя е много тъп, че не можеш да сложиш. Тук нямаш ли като опция да ти дава да си избираш кой герой да цъкаш? Няма те. На ранг не. Защото аз тренирах Гао и най-накрая ма пуснах една игра със сета. Аз го пръснах, който не аз срещавам. Кой днеска играл ли си? Не, днеска. Аз станах буквално и излезнах. Чисто малко така да пива.
Capcom Fighters Network. Rival Surge. Training. The grid. Cammy Can. Hey, I was waiting for you. Hoje poderia ter estreito, tá? Que? Quem só puta? Na pedra, vai. Ah, funcionamente o tô. Ah, então se queremos não gostar nessa. Tá tal. Você sacou o quebra de puta de pé. Vai se direto de triz. Tô nesse cupo onde por dar te за то, за колко да си купиш, нали, как беше на промоция и още това това те. Как беше на 23 и ти имаш носталгията още едно да. Върт, върт. Всяко днеска е полуфинал или четвърт? Полуфинал. Днес е единия, утре и другия и неделя финал. О, не, не е през седмица. После втори мод, наверное. Няма кефи изобщо скин. Ако нямаше много котсета, нямаше че гледам харесва. Не, аз макет, това само да става. Посилва музиката, да чувам. Но макет музика там. Да пака. Честно казано, по-макет от нормалния. Мая, като ста пръсна. Бюд. Ааа, фил на си комбо. Дадох назади, бе, мая му стара. Раунд 2. Файт. Добре, един път няма да блокна и той ще ми направи. Трябва да се усилиш малко музиката в Street Fighter на ти. Защото микрофонът се чува много силно, а музиката е двойно.
А, низко. О, фан. Со стёза ваш. You win. Асан на страх. Е, още малко се овър. Ей, road to goal, Стефане. Само още толкова. Тост не го бях видял колко е LP. Фена, бе. Е, така да виж, че е супер се овър. Round 1. Fight! Оф, обърках. KO. И майка му стара. Сигурно пак нямаш да го бия, ама купилна. Че този подскок е много битваш. Ао. Е, защо? То. О, майко. Толкова забиеш. Били се? Да. Щото мислех, че не можеш да блокни след като направи ето и майка му стара. Той па не поиска да играем пак, ке бе. Ще отвизат на първата игра са. Значи ако спра да си фейлвам комбутата, може даже и... да ги бия доста по-често. Той винаги има едно АКО. Определен, този носталгия е доста добър. Кажи на тя да, че този мъжкия, който ги нарисува, има и пати петалските очи. Теди. И какъв е този перчем? Стефан каза следното, значи, мисля, че казвам дума. Този мъжкия, дед си го нарисувала, е, какво беше, е бахти педалчета? Не, не беше точно и дума по дума. Ей, аз за теб питам, защото заварях точно. Тя стои с шахте, не ще я мъча. Очите са доста педалски. Чете му само.
Da. Hipercem. Hipercem, mamă. Predal. O să o atvăscut că-n O, mersi, n-ați să-mi talk scuof. Mersi, n-ați să-mi talk scuof. Nu știu ce gen. Ia значение. Mersi za compliment. Какая-то наверное матч для меня включит. Ты буки как мой дед косточку поналичься. Близом. О, надо ференц. О. Ты знаешь ли, ты Стефани Кадим? Со сигурно, придите. Это сброс. А себя уже много вин, да, че не аж дого разбирадим. Ай, стига. Айде. Мама, ох, ми усърдие, пуни. Бай-бай се ова, ти ще там. Той то сок таби два пъти от тяло по трома. Пред пристане, не, няма да стои. Гледай какъв димич пак, майко. То ще би на А, добре. Добре, какъв е този шанс, бе? За половин секунда сигурно пускам някой бутон. Бутон. Бутон, бутон, бутон. Как? Фащаш въздуха за сти неща, ева. Въпросът е кога мога да го ударя тос. Не става. Ей, сега пак не си направих комбо.
Ти да убиш. Ау, как му блокна. Човек. Право! Едва, едва. Заради ти дебил. Стефан, така съм това. Бахте агресията. Че Глио, как докато... Докато удря в едната страна и вече удря и в следващата... се обръща... Я не знам как да играя срещу този Балрог, човек. Особено и тъй като почне да ма пръска как си иска. So, аз по земя не мога му вляза, не знам как. Винаги направо... Аз не мога ги разбера такви герои като аз, дали трябва да ги, на каунтър да ги биш или те да ги агресираш по-шко. Не, трябва да го агресираш максимално този, поне го ще е казва, ама... Раунд 1. Fight! Ето му да е ремаш ли, ти искаш да паднеш своя роли. Хубаво, просто. Бей го с уни върти. Блин, фил на всякому. Бах, ти като ти върти, дето се върчи въздуха, не знаех, че може да се грабне, бе. Айде, направо ще ма пръсни са. Перфект, че. Е, не. Майко! Е, сега има шот, ако успеш да направиш нещо, може да бъде. Чек, пах ти кръш каунтъра, майни. Той с два удара, колко дим ще прави, човек. И тук не знам как. Човек, той ми беше. Това направо не срак, гликав димидж проектът. Тези бе... Човек, не знам, не знам кога да го ударя, когато ми прави комбутата си, бе. Ти много ма дразни, че абсолютно винаги той удря преди мене. И не мога да разбера кога. Ай, сега поне няма, пуска срещу супер силвари. Които да напръснат. Е, че сега ако се върнеш обратно на върта. Ще се върна обратно на върта. Отивам към 1000 LP да се радвам срещу нубарите деца кът мене. Добре, ей, той трябваше да направи, бе, мама му стара. Защо не го направи? Или най-малкото е той. И го бие. Не, ме, ако не грифелваш. Да.
Čede bat Georgi. Dali ne da da Discord. Da prekajam. Kaže kad počeš igra. Ajna, koja država je faga? A, červeno i bjavo. Gore červeno, dolu bjavo, bače gore ima nekak pol mjesec. Čuna koja država je? Čaj, drago je. Kad na Polša faga, bače pol mjesec? Da. E, naš davlim da je. In the DMs, oh, slap! Interesting. That's sort of like how, I don't know. Screen lives. It will, and it'll suck you in. Ah! Oh! I will just back off and start over again. And that's a really important thing that you want to understand. And actually, running up to get hit by the feature. Check. Ah! You're destined to fall down. It will, and it'll suck you in. Червеното са звездици. Да, да. Е, къде е ти, кое ти говориш? Чакай, аз съм се дал. Аз не май не съм се дал. Сега права няма. На 4.11. Флава, флава. Мисля, че втория ли не права. И виждам от името на ти. Индонезия, да е. Вообще на Индонезия. Да, Индонезия. А. Добре, към зона нямата. Само че знам къде виждаш пол месец. На мем са привижда, знаеш. Time for battle. Да, старчик. Явно няма пол месец. Той то буквално е като на Полша, само че на брат. Вау. Кой? Как стигна до това прозрение? В шок се, нали? Ето Индонезия. For those who I wish to protect, I will fight you. This is the path of my destiny. Ако играеш с Индонезия, не знам на какъв пинг ще сте. Fight. Е, добре, не си играеш с супер бронз. Чекай, имам чувство, че този стори отскача. О, това са имало тригър, бе. Хайде, хиз. Чекни му прави демич. Защо? Това не мога да се обясни. KO! Някъде обясняха за някакви работи, ама не знам. Раунд 2. You win. Your lead has moved up to
Silver. Round one. Fight. Čia klaidu naprai pak šiuriaukien. Ah, dėba niskaks pairaro. Maiko. Au, božiai. I tos pairaro didgu praia bez absoliutnų daiskam. Pravo, nežinau. Final round. Fight. Pak mi napraviš paro oro bez viskom. Pak, kad moj blok nesečio. Čvijek. Čvijek. Tos šibanės paira oro, čvijek. Iskam prosto napravi jedin medium kick, kve majka mu stara. Маля, в смысле, сейчас точка. Треба дал две книжки, но это, конечно, приедет, иначе пройти. А что не бокно? Даже не знаю, вам чувствую, чему удар три пати, ведь сам предумирание. Ау, не, чувак. Как блокнуто. Есть. Няда, я массово вашу. Ня, то загубок на тест точки. Устащи, да има. You're close to a rank up. Thank you.
че трябва да си щупя пръста, за да го направя той нещо. Кое? Да направя ритника от максимално ниско разстояние. Че правиш го града? Не. Али Коша не вижда, че го я каза, че... Каза краката, че да са до голата, а унаймно. Просто ако трябва да направя след туиз да го ударя. Ой, аз да. Защото блоква. Мъгла съм тук. Ако играе както аз играе в последен време, лоши. Само блок и каунтър. Блъди кис. То ще те би извърсти. Ако не иска играл, да, че така че не си играл. Не, да даде само играл, бе. Раз ще даде само на блок не играл. Да. Файрал. Начална вид. Round 2. Приел. Да верим дальше. Че сега сме поудари доста. Да, ремача. И да загубя 90 пак. Еве. Няма смисъл да ни даваш на той, ще загуби 35 само пък, ако ма би случайно. Даже моя губит помог. Только кел, все что мы. KO! Да, то все. Ставь почел до спамы light punch, light kick. Round 2. Come.
KO. Aí, esse pode. Free erro. You win. 7x0x3. Прилично, прилично. Я сел лозинг стрик. Да, не зачем нов. Не, ну не конечно. О, щит. Что это? Не мне кажется, да игра сошпет. Чи на 2-6 нел. Там со 6 так. Round 1. Fight. Начали кэша. Эй, не. Ооо. Ты видишь. Бахти бушита. Кофти. Что с прайсичку толку полез. Може ли да направя нещо кога? Защо? Добре, даже не ме интересува толкова, защо не ми се получава като играя срещу тези... Нищо. Даже не е паника да го кажа, че заради той фелвам. Притеснение, че поясъл кран. Изобщо не е той. Да имах скока на... Бре, мисля, че те трябва мога да го прескоча той, бе. Айри, защо не мога го прескоча, бе? Ааа,
Трябва да тренираш срещу Гошо. Кога да тренирам, той е много по-добър от мене, бе. Кога ще му и тренирането. Со, то да е малко по-поне. Его са как бяга назад. Бре, бе, има е малко топки, бе. Направо ще спра да играя Ками и само ще замярам отзади с някой герой. Имаш голям звър. Да. Гайо, Акума, Кен. Сакура. Тей, ще изкарвам хората в депресия, чак. И че, ти е много хори. Виж да не мине едца, тигма кепшот мое да се замера отдалеч с едно копче и да дойде да та преби с още две. Все пак също. Пускайте него два пъти срещу един също. Да, ама не веднага. Явно има някакъв кулдаун. Защото той ми има и пускава два пъти, ама е никакъв... 60 пъти си игра срещу камече. Аз два. Ти имаш. Иниш ти имаш 900 на 70, абе. Раунд 1. Файт! Но то с не лошо. То се сторит. Айде, праща го обратно в бронз. Прескочил направить. Я вижу, что не сидит с ноутками, где-то мы сварят. А я хочу за ней, если я спайра варава, дури до татрона, от пак сипрая стабилен девушка. Атка. Подубаешь ты, яко. You win. Айде, фриво. Не съм сигурен дали моя кръж каунтър може да е хитни след като направи спайрал ару, ядко блокна. Що да не? Щото е кликнала. А моя е малко нависоко хитбокс. Раунд 1. Файт! А! Фак!
KO. То с как сам изнеривать, сидя сам кликнул на бок. Раунд 2. Fight. Ei, glei, padași instant nu bufaști. E dorin să-mi se vede în ce mod dat-o udare să light attack-a preda bufaști. Някои могат само с фащане да ме бият както си искат. Тоест не очаквам някой просто да се върви до мен и да ме бият. Ето искат да вижда, че сега бок още само ти му стар. Оооо, дим джек. Ти втората ви играли, че е добре. Да, нали го бих хенал. Фак. Ау. Ау. Ох, таби на ток скроп. Тъжно. Е, не. Майко, добре, че ни помафа на първи. Как седяхме 2 секунди като пълни кретини. Добре, добре, дигна. 2060. Докато не съп, не топ снеся факт срещу някой ед или някой... Загия. Не, на като не ме пусне просто еш някой подбор от мен. Time for wolves. Another wolves is coming your way. Ай, няма нужда, аз чаквам 2 персонела в тази вече. Поне. Аз над 200 не съм минал. Яко лети. Дано и 3000 и нещо, поне да ми вземе малко. А, да. Защото това ще е 1200 и пак ще ме би и ще ми смъкне ужасно. Добре, ти съм доволен. Тилво специалът човек. Добре, защо като станеш, аз не искам да ставам на 2000 евро, честно. То само това пуска да теж някакво по 3000 евро. Сега дивизия над тебе или под тебе? Ало. Един път не то пусна с някои дете 600 евро, правилно. Е, 600 някак, то е 2 дивизии надолу. Блин, как ще е 2 дивизии? Силвар то е бронз. На 600. Шестиният бронз, не е ли? Е, бронз е. На 600... Е, нали има супер и ултра бронз, е? Е, но ти дивизия, за дивизия ли са буря? Е, да. И за тир не са ли буря? Добре, ай, добре, тир разлика. Да им бъл съгласен.
Защото нали улига тази гол, те на 2-3-4 са тирове, те пак гол ти пацат. Ауууу. Как Фиона? И Фиона е губи, кой? Не знам как. Раунд 2. Файт. О боже. Give me power. KO. Чвек. Ти беше и бахти ташака. Кът го метна той аз да го блоквам, той кът мина зад мен и си спусна в блока. Кът гледам какво правят, зато се кът такова спамят лайт атака и го удрят, то знаеш. Ама то кът трябва да блокваш, те трябва ти не знам как става. Може би е тъй като го виж, че се телепортва да спамеш тази атака и го засича. Ах, какво беше ти забавен вече. Той е той. Май ще му удари ли? Да. А. Ти си бах ти вързаня. О, как то удар да зуд на ръп, що правиш, да. Беше много тъжно. Ага. Ето е 100 точки. 100 точки. Знаеш как ще играя пак срещу този герой? Кога ще искам да играя срещу този герой? Следващия път. Следващия път, като да. Тамаш. Какъв този герой Мика е. Как е у нас кичистката? А, да, да, да. Ай, извиж за гойца. Рамика. Къде са рютата? Къде са кеновците? Къде са акумите? И Аристе Токс на 3008. На... Да, да, на 3000 за на 15. Не играеш с 3000. Колко искаш да играеш? Е, то с ние, бе. То с 2500. Макс Бургер. Макси Бургер ще изнеш. Айде, то ще вземи от усещаш. Да. Само като видиш, че ползва силовото поле, значи... Само ти или критерия? Да. Охо! Дешурата без него. Файт! С гадната писта. Round 2.
Fight. Антиэрна. А, майко, ты не заблоквали, бе. Място и деда го знам, ме. Я вече знаеш. Пах, ти на едно докосване беше, бе. Аре, дома беше пръснала следващия рун, поне да съм взел един. Че имах време да го дожна, ама няма идея. Ще трябва да скоча. Умаляй, че даде на мъж, да е. Да, аз съм мъж, колко ще дам да. Да бе, да, съждал си мъж, той е неделя, като си мъж, а? Хим го би. Щото не обичам да играя срещу героя. Чек. Добре, хеви кикане, не трябва да е пунишево, бе. Файл над. Бронз, бронз, incoming. Ама да е след тази игра. Да ли? Аз съм дар на колкото. Човек, те с грабове! Не, ти си явно е доста тренинга. Махар, че не съм виждал никой висок ЛД. И по турнирите не я виждал. Ти не видиш най-гоши турнира. Бъка от Лаври. Той нарекава, че в България е много такава. На били турнири най-много. Акума, Гайл, даже Рювци виждал. Там има голяма разнообразие между. Заради ти виждаш повече троят. А па тая Лаура съм ме виждал, мисля, два пъти сам. Аз и камето си не съм го виждал много много между жадите. И как нали на финала я играха, бе? Какво е финал? Един от тези турнири, дед... Е, аз съм гъщо, аз казвам, че не съм вържал много с тема, се играли на финала. Той е на него ще кажа, че много зелен да така тече. За бъдеще ще се вижда. И те, ако я нърфнат. Е, да, аз знам, со... Не знам дали трябва да я нърфнат, след го ще кажа. Дали е ова е. Е, той каза, че ще да нърф на шот нова я игра или нещо от нова си. Кажи като поч. После ще... Ще спраш, ти ще поч да гледаш мача. Обаче...
Kuma. You are currently ranked in the top 30,000 in Europe. Да го демотвам ли? Прошу. Да го демотвам ли? Поел. 3070. Раунд 1. Демотвам. Дай дальше одного. От крайно казано, когда глянем те силовари, не са наистина, дори и Silver God не са чак толкова добри, колко си ги представях преди да почна да игра. И все пак са доста плъска. А, фелнах! Стига! Сега не успя да си направя лейкъпа. Бах ти булшит кика. Как мы стигнули? Соу, приди. Ня. Вейкапа го фелвам. Пак фелнах вейкапа, човек. Ауу! Ти беше са, бе. Не го демат, ама тъй те. Успя ли? Много ясно, че успя. Сега няма да поиска да играем пак. Няма да поиска сигурно. Защо? Поиска. Защото помислих, че го... Той е тапа най-виставил. Уля-ля! You win! Да нет! Ай, стрел! Саш ще го върне тъпкано. С лихвите! Майко, плюс 27! Какво? Никога не съм виждал това стрел. Добре, ти нормален ли се, човек? Ей сега сигурно ще загубиш не повече от 50 дори да фанеш. KO!
KO. To sam napravo mislim da će se ostaje da svrši ta bitka. Round 2. Ček mi kev da je gleda sreći Takuma. E, to spravo nije čak fokus dobar. I sjepak. Dobre, kad kazah ti na projektu sam kom, ne znam. KO. Не изрекаеш по въпроса? Че фео на ние добър. Ау! А! Не! Ау, не човек! Тука аз ти загубих играта. Кво фел наняш? Аз не видях. Стига бе! Пи му майката, че след като фелнах първия път вече се фрустрирах и фелнах. Сума ти и работи бе. Ай, пи му майката бе. Не ще имам с колко точка ще паднеш. Нима и бе, с 55 ще падна. И бе, ама той, че мога да го бия. Ако ще да ми вземе, ама искам да го бия. Че не можах. Предния път, сел там дед направо почти на перфект, губих само митата му пред. Че и успях да ще ги направя. Кога беше мити? Когато... О, пак. Когато той падни да удариш първи там. Не знам. Не мога го обясня като хората. Ще е там горе. Твоята позиция след като не е паднал. Да. Те на твоята позиция след като е паднал, а не ли не троги? То може да е същото. Не. Чек, ти правят и бах скот ти, бе. Как може от този разстояние да ме прескача за кросъп, бе? Да се кора много скача, не знам. Не, добре. Варо. Да, ето се твой. KO. Внимавай сега, че има олд вече, сега ще го дава на бърз. Още няма. Е, след един, а, да. Буквално е сега, когато го удариш малко, някаква атака е готов. Аз ще кажа как има е. Има. Няма, той го направи в комбо. Да. Майко. Майко! Ой, то Сакура прави мулти ми чуче. What the fuck е? Чек, виж го какво прави, бе! Е, как ни оцели с той... Не, обясни ми, как ни оцели с граба и след той блокна? Веднага! Го шефта. Ао. Аре бе, направих граба. Стига бе чек, правя граб. Ааа,
Оф, загубих играта, само че да правя някакви простоти, бе! Абе, пил майката тъпа, бе! Я кажи пак и лузвай, майка ти мръсна. Правя последната и... Оп, за пром. Или за... Яко демал. Че 65 ми зя, ари стига, бе! Да, ни пак сме фена. Джох ла фрапе. Е, не. Е, добре, бе, аре, бе, прави си и екси. Ау, чек, толкова съм фрустриран, че... Не! Какъв спайрал аро е? Даже не бях дал... Човек! Не съм дал дъга, бе! Не съм направил шиба на дъга! Бях надолу и назад и след това дадох в неутрална позиция гъбата и дадох напред и... Удар, бе! Защо няма кръш каунтър, когато... Човек, това си сигурно единствената дит няма кръш каунтър след като направи шириокен, не? Да, ма... Пейте за стъкват. Сега два ще издемаш. Смолт. Право не знам кому ми направи. Човек, каква е тази засилка, бе? Как направо мина под крака ми и ми ба мамата, бе? Мина под шибания ми крак, бе. Абе, ебал съм ти сакурата и смотан герой, бе. Оооо.